По отношение на изнесената вчера от господин Станишев информация, в допълнение към други сходни информации, които бяха изнесени преди това, коментарът ми е, че за съжаление тази информация звучи правдоподобно. И това е истински драматично, защото означава, че имаме още една демонстрация на пълно незачитане на закона и правилата от страна на управлението на ГЕРБ, каквито наблюдавахме безбройно много по време на самото управление. Ако тази информация бъде доказана след разследването, което ще направи прокуратурата, последиците, струва ми се, че ще бъдат изключително сериозни. Прокуратурата дължи на цялото българско общество едно много детайлно разследване на тази информация. Тя е прекалено сериозна, прекалено подробна, за да може да бъде отхвърлена с лека ръка. Това означава едно пълно независимо разследване от страна директно на прокуратурата. То не може да бъде възложено на МВР. То трябва да бъде направено директно от прокуратурата и след това резултатите да бъдат обявени на българското общество. От гледна точка на твърденията за това, че аз самият съм бил мишена на такова разследване, в контекста на това, че госпожа Нели Куцкова е била, съдия Нели Куцкова е била разследвана, в контекста и на други изявления публични, които има от страна на господин Цветанов, господин Борисов, правдоподобно звучи да съм бил мишена на такова разследване по времето на скандалът с уволнението на съдия Мирослава Тодорова. Този скандал беше пример за тоталното погазване на българското правосъдие. Нейното уволнение е едно от изключително големите безобразия, които управлението на ГЕРБ позволи. Само като коментар към него, това, че сегашният Висш съдебен съвет не преразгледа, дори и не промени като позиция, само като своя обща позиция, решението за уволнение на съдия Мирослава Тодорова, е нещо, което за мен е много ясна индикация, че Висшия съдебен съвет продължава да бъде контролиран от господин Цветанов. Не можем да говорим за това, че има някаква промяна в управлението на съдебната система, при положение, че няма преразглеждане на позицията по отношение на този изключително безобразен акт. Имам вече достатъчно горчив опит от това, коя професия, и то публична професия, как се употребява преди, по време и след избори. Това, което мене ме притеснява, е, че разбира се, данните бяха осмени, буквално. Но това, което мене ме притеснява и ви моля да го приемете много сериозно, е, че се трасира пътя на измамата през гласове с тези социологически проучвания. Значи, по въпроса за потребителите, ние искаме в нашата програма туплофикация, ЕРП-тата, в момента, в който има 10% разлика между миналия и следващия месец, усреднено, съответните изчислителни фирми задължително да правят сами проверка. Тук имаме разлика между социологически агенции в пъти и някакси никой не реагира. Това е трасиране на пътя на измамата. ГЕРБ се готвят да купуват гласове така, че да изпълнят тази си цел. Това е за мен сигналът. И естествено да крадат от гласовете на други партии. Не, никой няма да повярва на такава драстична разлика, но утре, когато те откраднат 10 и повече процента от нашите гласове, което се случи и на президентските избори, тогава те могат да се подсигурят евентуално пред чужди наблюдатели и да кажат, ама вижте, нас всъщност не ги даваха тези проценти. Така че няма нищо невинно в случващото се, но нали за това сме се събрали.
Няма кой друг, колкото и наблюдатели да се явят, няма кой друг да свърши работата в България, освен нас самите. Казвам го много ясно. Не Европейска комисия, не чуждестранни наблюдатели, не Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Ние трябва да си свършим работата.